Този път чувам за заек с 3 уши. Аз пък за първи път виждам заек с 2 уши. А ти колко имаш? 3, разбира се. Аз съм си най-нормален. Глупости. Аз съм си най-нормален, защото имам 2. Ето ги. 1, 2. Виж как ги мърдам. Ето ги, моите. 1, 2, 3. И аз ги мърдам. Може, ама не ги виждам. Пречат ми храстите. Ела тук на открито и ми ги покажи. Та нали сме братовчеди? Добре, идвам. Здравей! Здрасти! Сега като ме видя, още ли сте ме водалка за ушите? На теб третото ухо май ти го отхапал някой зъл. Имаш късмет, че ти отхапал средното. Та не ти се разкривила физиономията. А ти сигурно си маскиран с това трето ухо. Или някой в театъра играеш такава роля. Никаква роля не играя. Ако искаш, ела ми пипни ушите да се увериш, че са истински. Още ги дърпай толкова силно, бе! Извинявай, но са истински. Значи си като онова теле с 2 глави, за което баба ми Зайка четеше в едно женско списание. Статията се казваше "Сега на природата". Може, само че не аз, а ти си сега на природата с своите 2 уши. Защото всички зайци, които познавам, имат по 3 уши. Инак нямаше да можем да летим. Ама как така да летите? Много просто. Започваш бързо да си въртиш 3 уши, те забранчават като перки и ти се пръсваш като въртолет. А вълкът, който те гони, гледа отдолу с пръст в устата. Ама вярно ли? Вярно, разбира се. Ей, сега ще ти покажа. Не дей, много силно ти бръмчат перките и ме плашат. Искам и аз да мога да летя и да се пеша горе на вулкан. Ау! Кой ще се слезе горе? Я да видя кой. Ти бягай насам, аз ще го подмамя насам и после ще хвъркна насам. Ясно, скок, вам! Я? Ти защо имаш 3 уши? И какво като имам? Лошо ли е? Напротив, много е хубаво. Аз ужасно обичам заешките ушенца. И сега ще хрускам не 2, а 3. Пък и целият ми се виждаш доста едър. Ама ти си по-едър. И като съм гладен, хубавичко ще се нахраня с теб. Какво? Ти да не ме вземаш за морко. Я идвай тук да те излапам. Защо ти да дойдеш при мен? Аз да те излапам. Аз ще дойда. Няма да се размина. Но да си призная честно, малко се срамувам, защото вместо да те ям, трябва да се заведа в лудницата. Само заек може да говори така. Обаче толкова съм гладен, че веднага ще си завържа лигавничето. Ето! От дете съм свикнал да се храня с него. А сега идвай да те излапам.